Здравейте хора, аз съм Дарк Про, това е Аз съм Мегазоп. В този случай ще ви кажем един челендж, тъй как се казваше, бе? Забравих. И аз го забравих. Си тази челендж. Челендж, айде да го проведем, И- да предположим, че посети това, което ти давам. Така, аз съм Да. аз съм първи. Аз съм първи. О, винаги, айде добре. Чакай, Айде, аз бе. ще дам нещо. Готово. Така, Главата ми обясна. Умирам. сега познай какво ти давам. Капачка. Да, още два пъти. Така, нека да видим нещо, което да... Папа. О, намерих! Ами, така пак също. Добре. Айде! Никога няма го познае. И приготвих ми двете неща. Така, заповядай. Запишите ушите. Чакай. Само да шопна на камерата. Това, хора, е киприт. Кутика от киприт в найлон. Никога няма го познае. Така, казах на YouTube. Ето, даже ще ви го покажа. И второто е това. Няма как да не го познаете. И види. Какво отваря? Не виждам нищо. Някаква простотия ли е това? Не, бе. Ай, тук че има някакви хора. Поздравя. Няма. Те са надалече. Какво е това, бе? Друго е, човек. Не виждам. Не го отворя. Да, аз ти го отворя. Чакай, ето, фанах му така. Това мазното е. Ай, дай си. Чакай, дай си другото. Не успя да познаеш, имаш минус една точка. Дай го е. Ето. Някакъв клон. Позна. Сега е мой ред. Сега е мой ред. Това дето ти го показах беше... Чекай, не ви ми казва, искам аз да минам. Мегазоп. Това, което ти го показах беше това. Чакай, бе, не мога да се разкопчия. Кибрид, тървичка. О, май гад. Айде. Доста спешен за поглед. Айде. О, май гад. Тук е едно момче до нас. Айде, мръдни се. Аз към. Чакай, сядам. Ауей. Нищо не се вижда. Стисай. Айде, като цеваш направо. Давай, пи. Айде, бе, те са фалшиви, бе. Ти се фалшив. Айде, добре, давай. Тук е топличко. Дай, айде по-бързо, че се задушавам. Те се отдъхна малко. Да не някаква простотия, дай, бе. Някакви листови. Да, ама от какво? Това е... Някакви листови. Какво подява? Сетих за другото платя. Това е някаква гнусотия. Гъза на много се вижда, ама няма нищо без гонса. То зад камерата и че ли да Че не мога да видя. Какво ти така? Ето го и друго. Така ми казва. отказвам се от него, дай ми още две неща. Простотия ли е първо питам? Друга е. Киселото мляко в кутийката не преди малко. Има. Не, ма да не е някаква така простотия. Не. Слагай. Кестен. Да, позна. Така. Изпаузираме за малко. Не паузирай. Окей, аре я паузирам мен към Той е мен. наред. Дай да махна кисето някакво. Ама какво? Олепах се! Опиши това. Някаква тетрадка. Абе. Олепах се с писал мляко. Айде. Чакай да Сега седи. Сега да намерим няколко предмети. Такава. Сега ще му дадем някаква гнусотия. Не, бързкам се. Готов ли си? Готов съм. Така, първото нещо измислих какво ще е. Ама трябва да го разузнаеш на 100%. Не само да кажеш, например, хартия. Шише. Така, отвори го. Вътре има вода или кола. Кола. Позна. Второто нещо. Това ще бъде... Али ще задушава го е. Айде, значи го. Кота. Топка. Следващото нещо
Никога няма да се знае. Да не е някаква банан в турбичка. Подобно. Гадно ли е? Не е гадно, ама не е такова едва ти е вдигна. Турбичка ли? Не, ти ще видиш. Ма трябва да следваш всички 3 неща вътре. Някакъв пакет. От... Дай бая спица. Не. Снакс. Позна. Снакс. Видях ги отиде турбичките, ама не знам какво. Тя, ти се умляко!